И да, здравейте на всички, които гледат това видео. Не започваме нова поредица на Survival. За начало ще убиеме тази овца. Ай, кажи хай на YouTube, бе. Хай. Как сте, YouTube? Ето и третата я убихме. Така сега да вземем малко дърво. Окей, тук съм. Така, тук виждам захарна тръстика, за това ще я взема. На какво играем? Ще играем на Easy. Да вземем няколко кактуса. Не, като за начало ще играем на Peaceful. Не съм включил читовете. Вау, колко захарна тръстика. Ти как стана ранг в този сервер? Лесно. Построих нещо, след това бях редовен и ме направих head admin. Да, в онзи сервер вече съм head admin. Не билдър или какво там беше. Не знам. Окей, тук има крави. Биги. Ще ги убия спокойно. Окей, ще бъдем близо до водата. До реката. Вода, река света. Тук има някаква пещера. Ето тук ще ми бъде някъде къщата, так му има и крави. Окей, сега си посадим захарната тръстика. Извинете, малко че от територии отвън. Значи там ще го посадя. Ето това е да си посади захарната тръстика. Така сега да си направим едно легло. Оф, шит. Така. Ще го поставим ето тук. За сега. Да поразчистим малко. Така, имам нов скин, както виждате. Апдейтваме се пак. Скоро ще закупвам Майнкрафт и така. Много е гадно, когато скинете се променя. Така, тук сега ще посадим кактус. Ако искаш направи поредица на CS на другите. Не знам. Така сега си вземем крафтинг тейбъла и да го поставим ето тук. Така. Сега
Трябва да си направим... Трябва да направим ето така, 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 така и ето така. Да. Ня, тук има кол, супер. Да бе, елате по това. Повече от една регистрация сървъра не може. Абитера, че команди има? Какъв? Абитера, в смисъл строителя. Само някой Game Mode 1, Fly, такива. Не е опнат. Head админа е опнат. В един видеодера той е като хостер. Админа е като юзър. Представи си И юзър. веднага Iron, супер. Окей, сега отиваме да си направим една печка и... Само да питам, ти снимаш ли със звук? И да, снимам по принцип със звук. Скок. Супер. Така, така, така. И аз в момента оцелявам в лойния сървър. Браво. Вау, колко айрон. И още айрон. И някой после да ми ти пише, ма ти си читнал. Не си чит. Защото има такива хора, които... Хейтърски коментари. Хейтъри, ма. Които, примерно, започва си ново оцеляние, намираш тънчен и после... ти си читнал всичко това, пострелил си. Знака един път в клипа си беше казал, добре, що ми казвате, че съм читнал, добре, ето вижте, тази пещера аз съм изкопал с тинки. Аз съм на такова. Ой, вижте, и този айрон аз съм го сложил тук на кипа. Направо съм читнал целия урод. Да, знам. Как ще бия си? Мати! Ой се! Не бе! Така. Добре, аз съм на малко чункове. Кой... Не знам логито съм. Диаманти.
Окей, стъмва се сега само да ми се изпече айрана и ще лягам да спа. Айзете! Добре. Окей, добре. Опа. Аз тия бъдови слушам. Направиха мълви в сървъра. Верам ли? Браво. Давай, това нямам ли бе? Diamond Options. Така по-добре да виждате и аз. Един момент. Окей, хора, тук съм. Окей, тук да сложим торч, да си знаем. Ако видим. Готино. Ой, да смахна. Тук няма мъртъга. Различка му. На кой ниво сме? Окей. Не е било от сървъра. Просто... мен ме направиха... супер, мен ме направиха екстра. Яко. Браво. И казаха, ако се равнодолен, ще направят админ. Има една команда, която маки. Не видим. Гост. Окей. Абе, само да... Ето, ако не виждате.
Ти още си имаш? Ти лайк на клипчето. О, яко. Окей, аре се сега. Окей, вече трябва да копаем малко. О, шит. Не, бе. Малко по-нагоре. Само да минем от тук. Ето, редстоун. Човек, много драсна така, когато някой, примерно, нали съм аз глава на сървър и някакъв ми иска, може ли дърва, може ли? По принцип в серверите много искат да са админи, ама... Имаш ли сервер? Не. Не, това ми е сервера, къде съм хед админ. Нямаш ли, гледах един твой клип, де си имал с някакъв сервер? Самач. Къде се прецака от всекъде. А знаеш как да се направи сервер? Да, ма... Моя рутер не става с него нещо. А знаеш как да сложа мод на Minecraft? Опа. Мод? Да, знам. Да. След видеото ще ми кажеш сега да не даваме пауза, защото нали феновете искат. Опа, ни фенове. Това обаче няма кеф много. Survival. И аз нямам пермишън още да... Пътъв някакъв беше задушен в стената. Чакайте, мечта ми се бъдна. Але чек, аз съм невидим. Какъв си? Аз съм невидим и ония гледа. Уй, каквито смеч, бе! Детлите. Как спиш този? Давай тук няма тъпа, сериозно. Варп. Ще бъде една малка къщичка. А пък и в Minecraft не е нужно да си построиш къща, когато хората вече не. Ма ти сега в сервер да стреляш или на синглплеер? На синглплеер? Правя си къща. Какво намерих на някоя сума? Да, Не, ето да ще го направим. И ето така сега. Какъв е този ранг? Манагер. Менеджер. Това има само. Да, точно хостера сега тия, това няма съм. То, хостера... Да, пича. Ама... Някой път е малко.
Браво. Може ли да ми е... Езе! Окей, това ще бъде за мен днес. Харесвайте, абонирайте се, споделяйте. И... Брате, Дайте положителен вод на клипа. Аре, мълче, бе! Ако не се абонирате, той ще спре да качва. Добре, изчакай само да си обървя тръстиката тук. Абонирайте се. Дайте положителен вод на клипа. И да, чао, чао.